става с шарпшутър и тук с мен са Мистер Емо, Даркман и Бъни. Какво става? И в този епизод ще убиваме дракона. Ще оттрепваме боса. Както виждате имаме скинове. Благодарение на Мистер Емо. Сега. И отиваме да бием боса. Тук един карпет липсва. Ето го е взел да го сложи. Има крадеци. Чакай. Заека е крадец. И сега ще ходим само да си отворя тук F3-ката. Те искай сега, мълчи малко. Така, тръгваме. Мълчи малко. И здравейте хора, аз съм Дъбън БГ и тук днес с мене са значи Мистер Емо, Шарпшутър и Даркман и ако не ми заредят чанковете ще си изключат компютъра. Хало. И сега ще ходим да бием дракона. И като стигнем там ще продължим. Да, аз няма спирам. Да. Аз правих. Добре, аз не съм спирам. Пък аз набих твисти. Следвате ли ма? Да. Брат, за когато почна да снимаме и чанковете ми не се зареждат, брат, много се дразна. Еми, така е. Ти имаш Това е координати. недостатъка да снимаш. Абе, шарп. Ма Девона няма ли да идва, бе? Казва, че не идва. Няма да взема Шарп, чине. 10 страйдер ли имаш? Аз ли да? То и аз много яко. Я ще паузирам за малко. Така, върнах се. И продължавам с какво. Само си направих индрото. Отиваме. О, овци, не ги убивайте тия. Вече знам откъде може да си направим Не, ферма. път крипър. И сме на път към спауна. Да, за скиновете не се тревожете, не е на онлайн мод, просто е плагин за скиновете. Конфиг, Чакай да. малко, много бягаш. Едва го направихме с шарпа. На. Не лаги въобще. Шарп, малко се спиве. Не мога, забързал съм се. В момента въобще не лагва, да знаеш. Тук една малка ендер перла ще използвам така. И Точно за това са ендерперлите. да ги хаби. Еми пада са точно е тук. Не, малко насам. Къде ти е влакно? Не чувате от мене излишни звуци, нали? Не. Въобще. Добре. Шарп, къде си? Не, Тук. сериозно загубих тази. То няма никой край мене. Моля майко, той е хипер нататъка. Идвайте на Да бе, аз те виждам на минимапа. 4. Така. Да, и аз го виждам. Той е на другата страна. Тук са сега само надолу. Имаш кофа с вода, имаш ли кофа с вода? Да. Много супер, като стигнеш долу я служи да мога скоча. Добре. Защото всяко скочиш се бъгне. Имаш ли шарп или? Имам. Запря. Фак, Аз не мога да разбера. Паднах точно в... Аз не мога да разбера. Ама... Добре ли вече си? бех съсета. Къде си? Скачай, Бъни. Скачайте си. Не бе, ви къде отидохте на леля му, лелята му? Да бе, аз се загубих. То няма нито една... Такова. 12 трябва. Не взема кофата, не взема да се дойда. Къде бе? Скачайте. Къде? Къде е тази пустия? У нас къбостол, нали? Абе не бе, не ли видях че аз на къде тръгна? Колко ти е хикса? Аз те видях. Значи хикса е минус 820, а пък зета е 244. Съпъпа там умрела в дъ, Не знам къде си. Аз идвам. Добре, за какво ми взе водата? Здраве да има. 244 ли? Да, ама се запречи малко. Стига е. Още точно 2 перли само трябва. Една перла трябва. Аз знам в кой има. Твист Един има. слам, байом ли сте? Ние сме В такос в... Бирч Форест.
Еми аз съм там, а не. Той е Да баш бе, и аз. планина. Значи 824 Ей, на кое? 24 на колко? на 244. Една шибана проклета перла не ни достига. У вас има ли някакви перли? Не, Вау. И Пуснете ми вода, бе. нали 12, 1, 2, 3, 4, 5, Ще пуснете ли 6, вода? 7, 8, 9, 10, еми 11, нямам 12. бъни ми азе. Аз не направих как да... Оф, аз имам вода, спокойно. Добре бе, дева, една тъпа перла е. Аз ти трябваше. По-добре издай докато е вечер. Вие Да горе не е на вечер. еди рака ли сте? Една перлица. Твисти има, бе. Аз ще паузирам докато намерим перла. И така да очаквания момент настъпи. Пам-паранам! Омега. Лагна. Да, Ми да, лагна, разбира се. ето ни. О, супер, копайте, О, не сме. копайте. Кеф. Аз пих. Така, Ня- Тебе, каква ти е кирката, бъни? чапи една. Да си отворя място за редженките. Кирката ми е Iron Efficiency 1. Моята е петичка. Аз не искам да си взимам хубавата й. Майко, Нима брат, да не се препича. чак не знам как варят. Фък, не си взех лутинга, че аз си бръкна в честа. Ууу. Туци, разкарвайте се. Аз си го взех. Аз си го взех. Надолу гледай. Много идват, много идват. Много, стойте, честа ми! Аха. Честа ми! Внимайте, гледай надолу. Ай, хелпайте Аз малко за това това. си взех. Аз чупих Почва ми ли една. пушите? Аз чупих една кула, чакай, че чупя още една. Добре, аз почвам и Но аз. тук е много малък ендъл. Падна ни се хубав енд. Там имам още кули, Аз виж много. почвам да ги чупя. Че много са човек, много ендърмени. Оу. One down. Айде, кой ма бие, бе? Чапия реджен. Аз бия ендърмен. Ще взема, умра. Тия лайнари ще могат да пишат. И мене. Мен не мога ме пикнат. Шар. Се не видим, няма. О, драконата удръчи! Аз тям да смъкна последната кула. Добре. Има още сигурно отзаде, бе, аз ви. Аз тям да ги смъкна. Ние ще почваме, дракон. Аз имам... Ай, дракон. Ама, те колко са много... Назаде, знаете колко Много ли са? има? Има 1, 2, 3, 4, 5 коли има. 6. Мене ма налегнаха толкова много ендермани. А, тука бе. Мале толкова голем бъзливец. Аре, що му да... свалих я. Да си оставим ли една кула, за да си я направим? Аз три кули съм. Аз съм най-точно. Инсан Хелшенка имам тука. Инсан Хет. И като цяло това е в момента. Да. Бъни тебе, къв ти е бола, бе? После след Power 1. Аз няма само меча ми добър. Имам и каската и гащите. Мене нищо не ми е хубаво. И то каската и Само гащите меча ми даде шарп. Не сте май добри с лука. Гръмнах я. То не, че никой. Май сме, май ги такова. Готови сме. О, Готови сме. Да, готови сме. Почваме го този педал. Вие го почнахте, аз че го... Сигурни ли сте, че да няма някой кула? Да, няма. Няма? Аз просто ще играм в кулите. Ама го оптифана ми се бъгва и не го виждам. Това бати лесната работа, ние сме 100 човека. Не бе, не го стреляйте да го помним с мечовете. Да, бе. Ми даде, той ще дойде. Кога ще дойде? Вчера по това време. Да бе, аз таман стрелям, таман тия към него и той прави 380 градуса.
Оу, Аз го оцелих. Аз съм Чай, идва към мене, май. аз забравих да си репер на шибания лък. Изчакай последния шот да го удари Шарп. Yes! Батито. Така бято. Това го изрубя. Ето няма да стане така да го удара, защото, нали, някой ще стрелна и ще го оцели, може би. Че по два ми от тия ендърмени. О. Умира! На колко аз съм? Бой. Абе, трябват му още 3 хита. Да. Като стана един хит да го... С простатата го би. Аре! Умира! Чакайте са. Ме се букна Optifine, човек, не мога да видя дракона. Вече на колко ченка играеш? На 15 ченка, ама... Един удар. Оу! Убих го аз. Не стойте Аз го убих. отдолу, не стойте отдолу. Не стойте отдолу, ще се бъбни някой, защото ти е фавор рода. Бой. Оха, 37. 40 и някакво. Да, ти се всичкото. Аз съм 40. Защото бях на 32 ченка. 37 ниво. 40. Аз нищо не можах да убера. Къде взимате още SP, там свършва. Той и аз един от 5 лева. Не бутайте яйцето. То къде е? Ето, аз го бутнах, пей го е долу. То така справи. Добре, остави го тук. Ели го вземи с един торч и ми го дай да го оставя там. Вземам го. Вземи го и го дай да го оставя в небостъргача. Зарк така планирахме да го оставим в небостъргача. Дай тук има. Аре, утре правим ферма за ендермани. Ще правим. И хора, това беше... Тере, не беше това за клипа, после ще се включим пак. Прематях играта Ще си. по сървъра Така, ето. и до след малко. Той ми даде 50 лева. И това е.